Здравейте, казвам се Валентин Герашки и съм управител на Car Valeting. Вече 20 години се занимаваме основно с ремонт, рециклиране и възстановяване на автомобилни фарове, като това включва и доста сложни казуси, с които ще ви запознаем в бъдеще с следващите видеа. Също така предлагаме и други услуги, като преправяне на американски към европейски стандарт на светлините, автомобилен детайлинг и други неща. Ако искате да научите повече за нас, абонирайте се за канала или цъкнете на линковете към Facebook страницата и сайта ни.